Тогава да сме симпатия. Жан, имаш цигара? Ай, да, снимам. Дай. Жан, имаш цигара? Имам. Дай, нали, какво се скръмзаш? Ама, ти пускам цигара се... не знам какво. Не знам какво ти искам. Искаш ли огънче? Не, искам целувка. Дай огънче ли? Чай първо. Да се целувам първо. После ще цупка. Кога след огънчето? Ето цупка понече. Да. Да не изгориш после. Да не се запали тук. Пачо, че по-голямо е, че Джанев да даде се. Тя направо ми изгоря цигарата. Той не, Жанев не са цигарите, цигарски направи чая няма. Ти искаш да го самоубиш ли? Де, свърши. Мислех, че го обичаш. Даже ще му да се дръпна. Мислех, че го обичаш.